Круасанове. Вафли с олег. Къде си черни? Ти отсивам, че. И сега ли пи сте взели? Ай, някой да куката. Ей, сега ли пи сте взели? Шакиони от тройка. 10 гееща да е път на скалата, ако се взели цялото. Пак ти затвори ми. Вземи го направи, че. Направи тройка. Кална топка направо му. Ачо ма празни. Ачо направи тройка направо с топката шик в чашата. Ти да не можеш да спецификират. Дай Гошо. Дай баба. Дан.